На 19 април здравейте и добре дошли във всеки следобед. Аз съм Кристияна Стефанова. Това колко са големи звездите зависи не само от постиженията в собствената им сфера, а и от това каквото, което правят за обществото. Бионсе показа колко е голяма, обявявайки, че ще дари 100 000 долара на 4 университета в Съединените щати, в които се обучават предимно афроамериканци, а средствата ще отидат за стипендии на по един студент от всеки един от 4-те университета. И от звездните дарения към днешните теми в предаването, вижте това, което ви подготвихме. Във всеки следобед днес ще видите. За 13-та поредна година екипът на Радио Витоша провежда кампанията «Повече българчета за България». На кого са посветени тази годишните инициативи и как можете да се включите и вие? Любимата тройка на България, Милена, Кирил и Тодор от Тройка на разсъмване, гостуват във всеки следобед. Каква е ролята на родителите за формирането на здрава връзка с тялото при децата? Кой период наричаме стадии на огледалото и как възрастните могат да помогнат в различните етапи на съзряване на детето? Психологът Кристина Сърбезова в минутите за психологическа консултация. Кастингът за конкурса Мистър София 2018 излъчи 15 финалисти. Най-мащабната надпревара за мъжка красота в България ще се проведе на 25 април, а до финала на събитието ви представяме избраните претенденти. На финала, завърналата се наскоро от женско приключение в Тайланд, Нелина, с пресни новини и пикантни истории от пътуването. Как и къде отпразнува рождения си ден и какви са новите й проекти? Певицата гостува на Жаблянова. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа. Следва нашата психологическа консултация и днес ще си говорим за ролята на родителите при формирането на здрава връзка с тялото при децата. Кой период наричаме стадии на огледалото и как възрастните могат да помогнат в различните етапи на съзряване на детето, ще ни каже психологът Кристина Сърбезова. Криси, здравей, добре дошла. Здравей, Криси. Нека да поговорим за тази така важна връзка на всяко едно дете с неговото тяло. Каква е отговорността на родителите и как се изгражда тя? Основна е ролята на родителите. Не би го нарекла точно отговорност, защото все пак има много други фактори, които в последствие също ще повлияят. Но нека да започнем хронологично, тъй като тази връзка започва много рано. И всъщност ролята на родителите идва в действителност много рано, тъй като човешкото бебе реално е едно от малкото, ако така го наречем, животни, което не се ражда достатъчно готово за живота. Защото все още дори нервните пътища не са завършени. В смисъл, има толкова много функции, които в първите месеци все още се доизграждат, преди то да стане наистина пълно завършено човешко същество, което е готово. Не случайно казвам, че човешките бебета без хора, които да се грижат за него, то не може да оцелее. Докато знаем, че в животинския свят не при всички е така. Всъщност, те голяма част, примерно, да речем, сърнички и разни други, те се изправят веднага, например. Защото това е есенциално за тяхното оцеляване. Докато при човешкото бебе, всъщност, грижата е основна за тяхното оцеляване. И всъщност, раждайки се, то все още те първа започва въобще да получава някакви усещания, какво е това да дишаш, какво е това да имаш тяло, което вече не е в течност, ами тежи. Всичките тези неща, които идват в него като усещания от сетивата му, които все още не може да разбере нито откъде идват, нито какво е то. Нищо. Списът е една... Представи си като една бяла дъска, която започва да се пише с всичките тези възприятия, които трябва да си намерят мястото и да бъдат интегрирани. И точно в първите месеци реално е точно този стадий на огледалото, за който Жак Лакан говори много. И дори за тези, които не го харесват от психоаналитичния свят, защото е бил много така краен в някои от мненията си, му дават признание за този му принос за стадия на огледалото. Защото това настъпва някъде между 6 и 18 месеца при бебето, когато то за първи път започва да се поглежда в огледалото, да открива, че може би това е то, защото преди това то съществува в една такава симбиотична връзка с майката и
се смята, че няма усещане как, докъде е то самото, майката какво е, отделен субект ли е, едно нещо ли са. Въобще няма тази обратна връзка, че изобщо всъщност има друг. Границата просто все още не съществува. То не може да се възприеме като нещо отделно, като някаква съвкупност. Докато вече при стария на огледалото, то започва да се оглежда, започва да усеща, че има нещо друго. Поглеждайки в отражението, в огледалото, започва да си дава сметка, движейки се, че може би това е то, нали, вече отнема известно време и е наистина много, много важен етап, който, разбира се, има своите психологически основи за това всъщност да се изгради дори и самата личност като нещо отделно от другите. Защото ние не сме само когниция, да, ние може да започваме като когниция, но с времето започваме да осъзнаваме, че имаме тяло, че има други, да почваме да интегрираме реалността, за въобще и мислите ни и всичко. Това е един доста дълъг процес, в който, разбира се, тук е много важно родителя да е адекватен. Като идеята е, че когато то започне, хубаво е майката да обговаря нещата. Нали, примерно, защото то в този момент получава само импулси, нервни импулси, напрежение. От типа на то може да е от глад, може да е от недоспиване, може да е нещо друго, може да са положителни, може да не са. Но дори и това какво със сигурност е удоволствие и какво не е удоволствие, нещо, което те първо ще се научи кое какво е. И в този момент е много хубаво майката да отговаря, може би сега си гладен, може би сега еди какво се случва, или примерно да докосва, да показва това сега с ръцете ти, това еди какво си, да вкара през думи всички части на тялото и да му помогне това нещо да се случва с времето. Този процес е много естествен. Mm-hmm. Тук много искам да успокоя родителите, че не всичко лежи на техните плещи, те не трябва да са някакви свръх хора, които през цялото време 24/7 те да бъдат абсолютно осъзнати за всяко едно движение и за всяко нещо, което се случва, не е нужно за това свръхнапрежение. Според Уиникът, който е друг мой много любим психоаналитик, достатъчно е майката да бъде достатъчно добра. Това е термина, който той въвежда. Всяка майка се стреми да бъде добра, но не всяка успява. Абсолютно, пък и всяка майка е човешко същество в крайна сметка, както и бебето е човешко същество и тя няма да го повреди, защото все пак то си има и механизми, на които те първо ще се изградят, за защита ще оцелее. Не е нужно това пренапрежение, защото в пренапрежението пък, знаете, стига си и до други крайности. От типа на да не се прекъсва телесния контакт, да се отговаря на всяко повикване на бебето, едва ли не да не изпитва никакъв дискомфорт, което е абсолютно невъзможно, пренапрягащо. Обикновено майките изпадат в депресия, не може да се формира връзката за това свръх очакване, което се прехвърля върху тях, което е нереалистично. И в този стадий другото хубаво нещо е, че то детето много му е полезно всъщност. Отсъствието на майката е едно от нещата, които му помага то да осъзнае също, по-бързо, че всъщност майката е нещо отделно. Mm-hmm. Защото то ще започва да изпитва усещания, да помни някаква част от тези усещания, да му се случват неща и без присъствието на майката, което малко по малко се смята, че ще доведе до осъзнаването, че майката е отделен обект. От друга страна, обаче, майката не трябва да е прекалено липсваща, защото знаем, да, че това по някакъв друг начин се отразява негативно, да, на детската психика. Абсолютно, абсолютно. Точно така е. Добре, освен през изговарянето, по какъв друг начин, казваш, че естествено, да, се случва, така или иначе, но да, как могат родителите да помогнат? До момента говорим само за майката. Бащата има ли някаква роля или той е страничен наблюдател? Разбира се, че има роля. И двамата имат. Въвеждането на третия също е много важно, много признаващо за детето и много важно и за урегулиране на тази връзка между майката и детето, защото точно присъствието на бащата може да помогне на тази двойца, която се получава между майката и детето, да не влиза в някакви прекалено големи крайности. Ами всъщност, счита се, че горе-долу до една година бащата трябва да си върне изцяло позицията на съпруг и жената вече да стане отново съпруга. Ако тя след това продължава да е едва ли 24/7 само майка, се смята, че вече започва да вреди и на детето, започва да вреди на семейните отношения. Изобщо йерархията в системата се сменя много, много драстично. Важното нещо в този етап е всъщност да се помага на детето. Защото когато майката е достатъчно добра, то ще има този комфорт. Нали, след като първо започне да усеща какво е неговото тяло, то ще има нужда да го изпита. Къде са му границите? Какво може да прави? Да освоява със всеки един ден нещо различно. Да може да прави неща. И тук е много важно майката да му позволи то да опитва. Ако майката нон-стоп го прекъсва, ако нон-стоп го обгрижва така, че тук да не пипне, там да не се удари, там не знам си какво, то няма как да добие тази опитност. Да, няма откъде да я добие.
И като пак казвам, то говорим за много ранните етапи на развитие. Вече след това то естествено започва да иска. Нали? Вече там на 2, на 3 иска тези периоди, в които иска да пипа всичко, иска да се бута навсякъде, да пробва абсолютно всичко, което може. Много е важно то да бъде подкрепено. И вече тук, разбира се, идва и другия момент, с който през храната, няма как да не я спомена, е много важно това как ще се въведе, какво ще се прави. Знам, че има детски градини, които насърчават децата сами да си правят порциите, сами да избират. Също така има течения, които насърчават родителите да не принуждават децата си да ядат само и само, защото е конкретен час и ели каква си порция. Или пък защото детето е под нормата на килограмите с 1-2, да речем. Да, чия норма обаче? Нали? Това е много интересно също. Нормите на бабите най-често са тези, които водят до затластяване в ранна детска възраст. Абсолютно. Пък и по-късно, честно казвам, в тези моменти, които всеки знае какво да отидеш при баба и да се върнеш така след празниците, нали, както след Великден. Но в този период е много естествено, защото и не е чак толкова опасно от гледна точка на това, че самото дете има нужда да се движи. Mm-hmm. Тук съвет е примерно да се намали ползата на различни устройства, да ги слагаме пред iPad-и, пред всякакви такива, защото това, да, ние така намаляме физическата активност. Да, то е по-лесно за гледане в този момент. Обаче ние го лишаваме и от възможността да изследва света. Така че това би следвало да се ограничава. Mm-hmm. Разбира се, в детските години е много, тези първите е много важен период, но след това вече с израстването това нещо не отпада. И се смята, че вече по-нататъка през ранното юношество, през тези години, когато вече са 9, 10 и така нататък, вече ранния пубертет, когато започват да се случват промените в организма, се смята, че се реактуализират тези стадии. И всъщност това е следващия момент, в който е много важно родителя да седи много стабилно, много подкрепящо, много разбиращо, защото се смята, че под напора на хормоните всичките тези драматични ситуации с това докъде е моето тяло, какво е, какво може да прави, се реактуализират най-малкото заради това, че тялото започва да се променя. То обективно, физически в реалността започва да се променя. И е много важно тук да се изговори с думи, че това ще се случи и какво може да се очаква и до какво ще доведе. И ето тук вече е момент, тъй като на всичкото отгоре и е спрямо от другия, вече детето вече в някаква социална среда, в която почва да се усеща докъде са границите, как го възприемат другия. Сме човешки същества. Ние в изолация не можем да съществуваме така или иначе. Ние няма да има перцепция за нас самите, ако сме в изолация. Дори на нас ни е нужен другия винаги, така или иначе. И това са нормални стадии. И тук родителя може да подкрепи много добре, защото това са моментите, в които след това всички започват и казват, ама как стигнахме до хранително разстройство, как стигнахме до някакви по-сериозни ефекти, как не сме го предвидели, това как, откъде е дошло, защо е дошло, темериите са виновни и така нататък, което не е само така. Защото тук има няколко аспекта. Трябва средата вкъщи да го позволява, трябва да е постоянно с по-ниска самооценка още в по-ранните периоди, ако на детето не му е давано то да изпробва, то да се научи, че може. Да пробват собствените си сили и да си развие уменията да може да разчита на себе си, т.е. да е започнал вече да изгражда някаква увереност. Да, в този момент, когато се реактуализират нещата в юношеството, е много вероятно да се стигне до там. Възможно е. Нали, не казвам, че е задължително, но това е уязвим период и всички го хващат, че е уязвим. По последни статистики, специално американските, са доста тревожни от гледна точка на това, че сред 9 годишните 9 годишни момиченца, 45% вече са били на диета. Mm-hmm. Това за мен идва основно вътре в семейството. Тук като съвет към родителите много сериозно бих дала това да се намали по някакъв начин, да се внимава за храненето, самите родители да бъдат този ролеви модел. Защото ако родител е този, който си хапва всичко, но на него му казва, а ти сега надей да ядеш, защо ще напълнеш, няма да те хареса в училище, после еди какво ще се случи. И аз ти го казвам за твое добро, нали? Но в следващия момент аз си хапвам всичко, аз купувам от всичките тези. Тоест, пример даваш по този начин. През думите едно, през поведението съвсем друго. Противоречив и двоен, сякаш има два различни стандарта. За тебе единия, защото и остава впечатление, че за тебе то, защото ти нещо не си наред, нали? Аз съм си перфектна така, каквато съм, обаче ти нещо не си наред, така че по-добре внимавай, нали? Ограничавай се. Тук много също така обръщаме внимание на родителите, че не трябва да използват по никакъв начин негативни коментари относно външния вид. Но не просто външния вид на детето, защото повече ще кажат, че когато става въпрос за тяхното дете,
те най-вероятно казват: о, ти си много добре, няма нужда да отслабваш, не се притеснявай. И в следващия момент, примерно, те самите, когато хапнат малко повече, започва: ох, колко ми е тежко, ох, може ми малко трябва да сваля, ох, как не си харесвам, леле, бели коси са ми излезнали. И всякакви неща, защото тялото не е само колко килограма сме. Всъщност, нашата връзка с тялото се развива през целия живот. И всъщност си остава доста драматична през повечето време, защото тя е и динамична. То тялото много сме изискващи към телата си. О, така е, така. И е най-интересното нещо, което за мен в последните години започна така много сериозно да се усеща, е, че на мъжете не им е спестено вече. Интересно ми стана, наскоро ми показаха тези фигурки, които са на различните, на Супермен и всякакви други герои. У 60-те години. Изглеждат по съвсем различен начин от тези сега. Стандарта за красота и за мъжество специално е доста променен. Абсолютно, абсолютно. И се наблюдава едно надигане на едно друго разстройство, което се нарича мускулна дистрофия, което е точно тази обсебеност да докараш такива мускули големи, чисти, без мазнини и всякакви такива неща, които не са естествени отново. В смисъл, това отново е едно принуждаване. Едва ли не, че ти, за да бъдеш прият, за да бъдеш мъж, трябва да правиш нещо, което е отвъд. То дори, ако погледнем снимките на Джеймс Бонд от по-ранните Джеймс Бондове и сегашните, по-ранните бяха по-скоро като атлет. Някой атлет, някой, който се занимава с спорт, докато в момента вече са съвсем различни, релефни, въобще няма нищо общо. И това цялото нещо го попиват децата. И те го попиват и от двете страни. Няма значение кой пол е. Да, жените по предразсъда към нашия пол и така нататък сме по-подложени на това, че задължително трябва да изглеждаме красиви по някакъв определен начин. Но, за съжаление, това даже се разрасна и към мъжете. Вместо да ставаме по-толерантни към всички, в един момент ние започваме да го изискваме и от тях. И тук родителите, както казах, освен личния пример, освен храненето, коментарите, които трябва да премахнат включително и за себе си, включително и за другите, защото, пак ще подчертая, не може примерно да седят да гледат нещо и да кажат: ау, тая актриса, колко е напълняла, какво дупе е отправа и всякакви и такива неща. Аз съм чувала родители, които казват и на детето си: спри да ядеш, виж колко си дебел или дебела. Така или иначе се случва и това. Да, така е. Така което е. Може наистина да се отрази в един по-късен етап в хранително разстройство. Знам, че и това оказва влияние. Оказва и просто защото културата ни в последно време толкова сме започнали да приличаме съвсем на западната култура, че всякакви визуални представи на това как ние изглеждаме толкова много се променя, толкова нереалистични стават. Вместо да ходим към това, че всеки има различни гени и тези гени имат различно оптимално състояние. В смисъл, нашето тяло може да е в оптималното си здравословно състояние и да изглежда абсолютно различно от другото. И това не е грозно по никакъв начин. И ние вместо да вървим към това, вървим към едно унифициране, което няма нищо общо. В смисъл, тук има и едно много сериозно заболяване, което се развива, което е усещане за грозота, когато всъщност не е реално. То също е дисморфия на тялото, изкривена перцепция. Тук влизат всички тези хора, които искат да си правят пластични операции до откат, въпреки че им се обяснява, че всъщност вече няма какво да правят, няма какво да променят и така изглежда добре. Точно това е дълбоко свързано с самооценката и с представата за самия теб. За финал искам да поговорим. Разбрахме връзката с тялото от гледна точка на храната, от гледна точка на спорта в детството. Защото и това е много важно. Има безкрайно амбициозни родители, които натискат децата да ходят на всички възможни спортове. Нещо, което очевидно е невъзможно и искат да правят спортисти или атлети от децата си, които нямат тази даденост. Това какво отражение има и как така се отразява на връзката на детето със собственото му тяло? Във всяка насилствено, всяко нещо, което идва е външно и насилствено, вреди. Да не говорим, че трябва да се внимава много за също така и за какъв спорт се натиска по същия начин, както и доколко професионален, защото всъщност родителите, ако се замислят, определено не искат да имат дете на 14 години вече със спортни травми на зрял човек, защото това се случва. И всяко натискане, дори да не е спортно, дори да беше с пиано или нещо друго, те трябва да много сериозно да се замислят дали не какво послание отправят на децата си, защото това е абсолютно отхвърляне. Всъщност, ако ти не постигнеш това и това, ако не си златен медалист, ако не постигнеш сега, не се класираш на републиканско, не влезеш в националния отбор, все едно си нищо, което няма. Е абсолютно отхвърляне към детето им. Трябва хубаво да си помислят дали имат нужда от украшение с златните медали, през които да се хвалят през своя нарцисизъм, че това е техния наследник, който е постигнал това и това, което автоматично се прехвърля към тяхните постижения, или всъщност искат здраво дете.
Добре. Кристи, много ти благодаря за днешната психологическа консултация. И аз благодаря. Психологът Кристина Сербезова за връзката на детето с тялото му. Ние продължаваме с още любопитни теми. Вижте какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед остава да видите. За 13-та поредна година екипът на Радио Витоша провежда кампанията «Повече българчета за България». На кого са посветени тази годишните инициативи и как можете да се включите и вие? Любимата тройка на България, Милена, Кирил и Тодор от «Тройка на разсъмване» гостуват във всеки следобед. Кастингът за конкурса «Мистър София 2018» излъчи 15 финалисти. Най-мащабната надпревара за мъжка красота в България ще се проведе на 25 април, а до финала на събитието ви представяме избраните претенденти. На финала, завърналата се наскоро от женско приключение в Тайланд, Нелина, с пресни новини и пикантни истории от пътуването. Как и къде отпразнува рождения си ден и какви са новите й проекти? Певицата гостува на Жаблянова. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа.